Спомням си, когато бях тинейджър и търсех някаква статия в интернет, бях на около 13-14 години и търся, да кажем, как да ми порасне повече брада или как да сваля всички мацки. И ми излизаха една-две статии. В много от случаите тези статии първо не бяха релевантни за това, което търся, т.е. информацията наистина не ми помагаше да се справя с конкретната задача, така да я нарека. Или просто нямаше избор от различни статии, поне в България, поне на български. Във времето това се промени и вече е пълно с всякакви статии, всякакви блогове, просто се създаде много повече контент. Дори в България, в глобален мащаб, в момента има над 600 милиона блога. 600 милиона блога! Мислите ли, че на хората наистина им трябва 600 милиона блога за 7 милиарда човека? При положение, че много хора дори не използват интернет в днешно време. Имам предвид възрастни хора и погледнато наистина статистически, това е нещо супер мащабно. 600 милиона блога. Ами не, всъщност не ни трябва толкова блогове, трябват и по-качествени блогове и в днешното видео ще представя именно няколко съвета, 6 на брой мисля, че бяха, които ще направят нашите блогове по-успешни. Останете с видеото, аз ще се радвам да се абонирате за каналчето. Мисля, че тук има едно бутонче. Абонирайте се, за да гледате тези видеа и да надграждаме заедно. Първото нещо, което според мен е супер важно, когато пишем една статия, е да използваме думите ти и аз. Защо? Защото по този начин потребителят се припознава и се получава като вид разговор, комуникация, макар и в писмен формат. А в противен случай той го приема като някаква лекция, като все едно някой се опитва да го получава и знае много повече от него и той просто се маха от статия. Второто нещо е да разделяме на малки абзаци нашата статия. Бих казал на 2-3 реда да са абзаците, защото по този начин човек като погледне и не си казва, това е супер дълга статия, това ще е нещо скучно. Самите вие, ако видите някаква статия и абзаците са на по 10-15 реда, си казвате, дали наистина ми се чете това? Я цъкна нещо друго. А когато са на малки абзаци по 2-3, максимум 4 реда, тогава човек си казва, аз ще погледна на 2-3 за какво става въпрос и ако ми е интересно ще я прочета. Така че действайте по този начин, бих казал, че това наистина носи успех. Третото нещо е да използваме мини заглавия. Озаглавявайте някои от абзаците просто с мини заглавия, за да може когато човек чете статията, да може бързо да я сканира и дори да види точно това, което му трябва. Не е нужно да чете цялата статия. Може просто една част от статията да отговаря на това, което наистина го интересува и той дори с търсачката просто да го намери, да прочете този абзац от няколко реда и да си свърши работата. А в крайна сметка по този начин бихте могли да спечелите доверието му, а не с някаква нерелевантна информация, която не го интересува. Това става въпрос особено за бизнес блоговете, защото в днешно време има доста хора, които правят статии, пишат статии и блогове с цел хоби за техните пътувания, за техните интереси и прочее. Четвъртото нещо е да пишем заключение след всяка статия. Просто в края пишем заключение, озаглавяваме с някакво креативно име, например заключение и синтезираме информацията от нашата статия. Защо? Защото много хора влизат на статията, влизат на нашия блог, скролват до най-надолу, просто за да видят колко всъщност е дълга статията, дали наистина им се чете толкова информация и стигат до нашето заключение. Когато нашето заключение от 3-4 изречения до 5 е наистина заинтригуващо, наистина готино написано, човека го прочита, за да види за какво става въпрос в статията
той се заинтригува, връща се от начало и чете нашата статия. Именно за това според мен е супер важно всяка статия да има заключение. Петото нещо е да подчертаваме определени важни думи, понятия и прочие. А по този начин, ако става въпрос за някакъв продукт, можем директно да сложим и линк, който да препраща към определена страница на сайта ни. И смятам, че това е наистина работи супер добре и наистина е полезно за хората, защото те ако четат някаква статия за това как да не им излизат подкожни пъпки и вие предлагате продукт, който наистина решава този проблем, те биха могли по най-лесен начин просто да кликнат, да отидат на страницата на продукта, да видят за какво става въпрос, да проверят ревютата, да кажем, от другите хора, които са използвали този продукт и да си свършат работата в крайна сметка. И шестото нещо, което е задължително, е да използвате графики, снимки, по възможност и видео, макар че наскоро бях качил много от тези видеа в YouTube в някаква група на предприемачите, мисля. И един човек отдолу под видеото ми пише: "Мраза видеа. Имате ли го в писмен формат някъде?" Така че това доказва, че в днешно време има хора, които свикнали отпреди предпочитат информацията в писмен формат, а не под формата на видео. Но въпреки това аз препоръчвам дори видеа в статиите. Това прави една статия много по-интерактивна, много по-интересна. Същото нещо е и с снимките. Когато четете една статия и има снимки, тя ви става много по-интересна, продължавате да четете. Ако е просто текст, особено в днешно време, това става наистина доста скучно и хората просто напускат вашият сайт, напускат блога ви и си казват: "Тук повече няма да стъпа, не си свърших работата." И обратното, ако спазвате някакви определени точки, които наистина са се доказали във времето, че действат, вие ще постигате успех с вашият блог, с вашите статии и по този начин ще може да печелите доверието на вашите клиенти или на вашите последователи, ако е просто в личен план, а не в бизнес план. Надявам се това видео наистина да ви е било полезно. Ако е така, харесайте го, дайте палец нагоре. Ако не ви е харесало, може да си излеете цялата негативна енергия, да го дислайкнете, да напишете негативни коментари. Това също помага на алгоритъма на YouTube да покаже моето видео на други хора, така че ще съм ви благодарен в двата случая. Желая ви прекрасен ден и до нови срещи!